с доктор Лариса Пенева от Пирогов. Сме в студиото с нея. Говорим за конюктивита. Доктор Пенева, за инкубационният период на инфекциозният конюктивит, ще ви помоля да ми разкажете колко време от контакт с друг заразен човек може да се заразим. Ами, обикновено между 7 и 10-14 дни е инкубационния период. В този период никой не знае, че има конюктивит, че се е заразил, че е бил в контакт, особено ако и от срещната страна не е имала никакви оплаквания. Това е инкубационния период около 14 дена. Разбира се, има значение и имунния отговор на човека, колко е. Индивидуално повишен. Е. Точно, това е абсолютно индивидуално. Макар, че пак ще ми кажете, че е много индивидуално, ми се ще да разбера колко време продължава боледуването в различните видове, когато става въпрос за алергичен, за инфекциозен, за бактериален. Ами, боледуването е различно. Алергичният конюктивит трябва да се отстрани алергена и да се започне съответната терапия. Тогава много по-бързо се възстановяват нещата. При бактериалния конюктивит трябва да се започне своевременна терапия с антибиотични капки, с мехлемчета и около 10 на дена, смятам 7 до 10 дена, при добро лечение и спазване на всички указания от лекарите, че ще се прекрати инфекцията. При вирусния конюктивит е малко по-тежко, особено ако протича тежко, с засягане на клепачи, с засягане на лимфни възли. Тогава може да мине и към 2 седмици, може и малко повече. И тогава вече включваме и други общи лекарства, антивирусни препарати. Докторе, много е важна първата реакция на един пациент, за да не изпуснем момента, важният момент, в който да се намеси специалиста. Дайте съвет, какво може да направи човек, когато стане сутрин и види, че с очите нещо се случва? Ами... На фона на това, че има и грипна епидемия, да не си кажем, аз понеже съм с грип, вероятно това, или са ми се изморили очите от работа на компютър. Едно от първите неща, което трябва да направи човек, преди да отиде на лекар да се консултира, трябва да си почисти очите. Дали ще бъде, ако е вкъщи, няма друг бутуго с какво, с една най-обикновена преварена водичка или отвара от лайка, секретите, които има да почисти, да накапе малко увлажняващи капки. Това е първото нещо, което казвам. Да си купи от аптеката сега, се продават вече много хубави кърпички, които са с почистващо действие специално за очи. Да си почиства индивидуално за всяко едно око кърпичка, докато отиде на лекар, пак казвам. Това са първите неща, които трябва. Да отстрани мръсните... Не, те може да не са мръсни, замърсените хавлени кърпи, да смени бельото, спалното. Просто съвсем такива елементарни хигиенни навици, които обаче са важни. Да, и е хубаво, че ги казвате, защото хората са много стриктни към изпълнението на лечението, но пък тези дребни детайли сякаш се пропускат. Ами, аз се опитвам така да ги казвам и на родителите, когато водят малките дечица, и на семействата. Така е редно да бъде, за да няма заразяване от единия член на семейството в другите членове. Да, и лечението да бъде наистина в правилната посока. В правилната посока. Докторе, много често родители, когато отидат, им изпишат лекарство. Те започват да се чудят сега ми дали е достатъчно времето, в което моето дете се лекува с тези капки и с тези мехлемчета. Ми не виждам някакво особено подобрение. Дали да си смена специалиста или да продължавам да се лекувам. Така че кажете, колко време трябва да се употребява лечебните неща, които сте предписали като на рецептата, за да се види първият ефект и да не се притесняват родителите с излишни въпроси? Ами, почти винаги, особено за бактериални конюктивити, които са по-чести при дечицата, даваме по-често накапване първите 2-3 дена капките и след това вече до седмица, до 10 дена нещата отшумяват, очите се оправят, но първите дни е много важно, както казах, и хигиената, и почистването на секретите, и по-честото накапване. Да не се притесняват родителите да слагат капки антибиотични по-дълго време, няма да навреди, по-скоро да се изчисти добре инфекцията, за да
няма усложнение по-нататък. Сега обаче при вирусните, тези, които в момента са бум, какво да правим там? Там нещата са малко по-сложни, защото първо вирусите са вируси, знаете. Борбата е по-трудна с тях. Но и капките, които трябва да капем при бактериални антибиотични капки, при вирусните, за съжаление, не вършат никаква работа. По-хубаво е да се започнат с някакви по-леки капки, с почистване хубаво на очите, с антивирусен препарат, ако се наложи, разбира се. И ако има наслагване на бактериална инфекция, даваме и антибиотик, но това става много по-рядко. Докторе, много често се изписват и капки с кортикостероиди. Знаем, че те много бързо действат, дават почти моментални резултати, но пък много хора се притесняват точно от кортикостероидите. Сега да разкажете в какви случаи се предписват такива капки и в кои случаи не бива да се употребяват. Благодаря ви за въпроса. Действително смятам, че това е много важно да го кажем пред хората. Кортикостероидите са действително много хубави препарати. Не бива да ги отричаме. Но никога, никога не използвайте кортикостероид без да сте прегледан от очен лекар. Отивате в аптеката и купувате кортикостероидната капка, защото решавате. Когато има роговицата някакъв проблем, някаква малка ерозия, кортикостероидът не действа добре. Прави по-голяма ерозия. Така че не е желателно да има самолечение с кортизон и да се използва така, без да са консултирани с лекар. Консултирани един път и изписани от лекар при алергични конюктивити, те са много подходящи. Но, пак казвам, никога да не се използват без консултация с специалист. Да, да. Докторе, много ми е любопитно, кога вие специалистите, като срещнете пациента си след лечение, казвате, вече си излекуван. Как може да се разбере на кой ден вече всичко е окей? Ще ви го кажа съвсем елементарно. Когато е бяло окото, нямаме вече за червено око, нямаме дразнене, нямаме дискомфорт от пациента. Казва, да, чувствам се по-добре и той действително се чувства по-добре. Няма отоци, обръщаме конюнктивата, гледаме спокойна е. Значи, нещата са приключили. Са добре приключили са, да, точно така. И сега много, много ми любопитно да кажете, в онези случаи, кога се получава осложнение от недобро лечение, от неправилно изпълнение на лечението или от подценяване на ситуацията? За осложненията, докторе. За осложненията, за съжаление, осложненията могат да бъдат не едно и две. Може и да е стриктно лечението и въпреки всичко да се стигне до осложнение. Пак казвам, имунният отговор си дава своята роля, но осложненията могат да бъдат кератити, могат да бъдат и иридоциклити, могат да се хронифицират в едни хронични блефарити. Всичките тези неща не са толкова свързани с не до там доброто лечение, защото човек може да е много стриктен в изпълнението, но така да се получат нещата, че да се получи осложнение. Но въпреки всичко, апелирам, каквото са изписали лекарите, да се използва така, както те са казали. Малко самолечението, специално за око, ние българите сме свикнали да се самолекуваме. Да, не съм много... Една комшийка ми каза, аптекарката ме посъветва това да си вземе, нали, без да обиждам, разбира се, фармацевтите по никакъв начин. Но хубаво, наистина, срещата с специалист на финала на нашия разговор сме, докторе, затова ще ви помоля за полезни съвети. Каква може да бъде профилактиката при конюктивитите и въобще за хората, които в момента са на прага, да се разболеят, усещат, че нещо се случва, какво ги съветвате? Профилактиката първо да има хигиена, лична хигиена. Да се спазват отделни хавлийни кърпи. Повтарям го много кратно, съжалявам, но е така. Използване на еднократни кърпички, хвърляне директно в туалетната или така, че да няма заразяване. Пак, ако има деца в детска градина и има конюктивит, да не се водят децата в детската градина. Друг профилактичен фактор, който е много важен, е да се обръща внимание на контактни лещи, на гримове, младите момичета, да не ползват гримовете една на друга, защото и през
гримовете могат да се предадат, конюнктивитите, това. Мисля, че също към профилактиката трябва да го кажем. Разбира се, това е много важно, защото да в магазините с тестерите, които тестерите, всеки влиза... Тестерите, едната спирала, я да видя дали е добре, и молива и така нататък. Не знаеме предишния с какво заболяване е бил. А за съжаление, окото разбрахме чувствителен орган и много бързо реагира. Да, точно така. Много ви благодаря, доктор, за това участие. Пожелавам здраве на вас и на вашите пациенти. Така се разделяме. Бъдете здрави и не забравяйте, че в дом, в който живее радостта, щастието влиза на драго сърце.